Последната среща, която ще ви предложим за днес в Европа сутрин, е с писателя, литературният критик и журналиста Ангел Игов. Добро утро и добре дошъл, господин Игов. Добро утро. Сега напоследък, особено около събитията тук на Балканите, около тези договори за добросъседство и всичко това, което бистрими в политически план, много говорим за обременността на историята, колко се връщаме към нея, как се връщаме, какво искаме, как мислим за напред. И в областта на литературата по какъв начин, колко често присъства тя, как, а, как присъства, а, колко ценна е там днес? Според мен историческата обремененост е една от големите теми на литературата. Историческите травми, историческата памет. Така поне от, поне от началото на 19 век, когато започва жанрът на историческия роман с Уолтер Скотт, например, от тогава историята определено е в фокуса на литературата и не е случайно, защото все пак днешните общества, поне западните общества, мислят за себе си до голяма степен през а, своята история, през общите неща, които са им се случвали, които ги правят в края на краищата едно общество. Тук казвате, че изтока има проблема в тази посока ли? Не, не смятам, че има проблем. А, просто Западните общества до, до голяма степен наистина мислят себе си исторически, което а, не във всички източни култури не, непременно е така. В, доколкото знам, не че съм специалист по Индия, например, но доколкото знам, там историческата памет, споделената историческа памет не е чак толкова важна. Западът а, винаги търси корените на, на своето общество. Някъде в миналото и разбира се, и тук травмите са, са много важни. И е важно те да бъдат разказвани. Литературата прави това по различен начин от историята. Понякога, може би, дори се оказва и в българската ситуация, до, до някъде като че ли е така. Литературата е и по-гласовита по тези теми от историята. Много често хората всъщност а, научават и разсъждават върху старите исторически травми и процеси повече през литературата, отколкото през а, професионалната наука. А, а ние тук как, какво правим в тази посока? У нас, през литературата? Ами пишем, като че ли, и четем. <laughs> а, на мен ми се струва, че така, ако в последните години можем да говорим наистина за известно съживяване на интереса към българската литература, а, то това до голяма степен е свързано и с историческите сюжети. А, Милен Русков, Христо Керастоянов, романа на, макар и много по-рано написан на Георги Божинов, който а, предизвика такъв фурор преди няколко години. А, нещо е станало, така че българският читател изведнъж да се заинтересува от а, четива, които най-общо третират исторически сюжети. А, вие също се спирате на тях? И, и моя милост, а, благодаря, но... Аз мисля върху това, защо защо това раздвижване в съвременната литература, българска е свързано с историческите сюжети. И ми се струва. Или поне се изкушавам. Така да, да мисля, че че това е свързано с някаква новопоявила се склонност на българското общество да, да, да мисли действително върху, върху себе си. Върху, хората имат желание да мислят върху това, което ги събира заедно да а, разказват и да четат общите си истории. Не, вече не толкова истории на, на едни отделно взети индивиди, а това, което все пак ни прави едно общество. Има такива неща, колкото и понякога да да си говорим колко е атомизирано българското общество, има все пак неща, които ни събират заедно и те явно са станали интересни. А, прави ми впечатление, с, с най-младите автори, с които сме разговаряли, те а, малко повече хвърлят поглед напред към бъдещето обаче. Това също. А, аз не знам дали бихме могли да го очертаем като някаква тенденция. То изобщо е трудно да се говори за литературни тенденции в реално време, докато се случват нещата. Но да, например, книгата на Владимир Полеганов направи сериозно впечатление. Има и други млади автори, които, които се опитват да, да мислят за бъдещето. Това е. Как да кажа, в краки със световните тенденции, мисля, че тъй като бъдещето някак си изглежда все по-близко, все по-непосредствено предстоящо и в същото време толкова динамични са тези процеси, че ни е трудно и плашещо да предвидим какво ще се случи и как ще се случи. За това има пък едно завръщане към най-общо казано фантастичната литература и футуристичната. Сравнително наскоро преведохте романът Подземната железница на Колсън Лайтхед, там става въпрос за робството, е е сега през призмата на него какво се мисли за съвремето и за бъдещето на запада, понеже така започнахте още повече, че а, така авторът е наследник на някогашните хора, които евентуално а, може да са били а, част от а, Робите използвани за какво ли не е, там всички знаем какво точно е ставало и, и сега тук не, не, не прозира ли и този а, друг а, момент, който до някъде вероятно се превръща и в манер това да не би да, да, да сме уязвили малко повече някои групи в обществата и трябва да, да има реванш. Още повече, че това е една тема, която много, много е писано и в филми, какво ли не а пък има и полицар, самият роман. Да, той обърна действително доста награди и предизвика голям шум в Америка. Аз се надявам и тук да намери своите читатели. Colson Уайтхейт е първият афроамерикански автор, когато аз лично превеждам. Така че беше, беше ми особено интересно. А романът в някакъв смисъл събира двете неща, за които говорихме досега, защото той третира исторически теми робството, сюжетите за, за бягащи от плантацията роби. Но в един момент представа да се държи по, като исторически роман и всъщност навлиза в измеренията на фантастичното. Всъщност получава се това, което наричаме альтернативна история понякога. А, изведнъж се оказва, че нещата някакси в този свят не изглеждат точно така, както ги познаваме от историята. Има, да кажем, Небостелгаче в Южна Каролина в началото на 19 век. А, така че цялата книга придобива малко по-алегоричен по характер, бих казал. А, и през това, разказвайки историята за робството, говори за съвременното американско общество. А, тя е, така бих казал, доста наистина политически заредена и гневна книга. Аз а, не мога да. Обвинявам Колсен Уайтхед, че се чувства гневен за, заради историческите травми на робството. А, колкото и да се е писало в литературата за това, в крайна края ще те знаем, че дори самата Американска гражданска война до, до сериозна степен провокирана от, от художествената литература и от нейното огромно влияние по това време. Така да колкото и да се е писало, а, травмата все пак остава и тя. Историческата травма трябва да бъде обговарена отново и отново, вероятно, с всяко следващо поколение. А, когато травмите се премалчават, те започват да предизвикват повече проблеми. А, така че, да, разбира се, има уязвени групи в, в, в всяко едно общество и е хубаво тези травми, техните травми, които обаче са травми на цялото общество, защото травмата на насилника също е травма, а, да, да не бъдат а, премълчавани, да не бъдат а, сбутвани някъде, защото тогава, тогава раните започват да гноясват. Само, че а, когато има преексплуатиране на определена тема, не се ли получават и обратните ефекти? Възможно е да, но е много, много е трудно да кажем кое е преексплуатиране и кое не е. А, това са вероятно до голяма степен и субективни усещания. На някого може да му струва, че дадена тема е пекелено много експлоатирана, друг да е на съвсем противоположното мнение. В крайна сметка, ако някой не се е интересува от тази тема, би могъл просто да. Да, друга... <сълъска> да погледна в друга посока. А, нещо много любопитно ми направи впечатление на мен. Сега, като а, погледнах набързо, какви са номинациите за наградите на а, литературните награди Перото, има двама преводачи, които са сред а, а, номинираните за превод. Това са Иво Панов и Али Реза Пурмухамид. А, И те са номинирани много интересно за превода на история славяно-българска на персийски. Сега, това как да си го обясним? Сигурно си има. се и аз. <laughs> ам, не съм, кой знае колко запознат с ам... Нижния пазар в Иран и с а, интерес към българската култура в Иран, Ивопанов със сигурност е човек, който е много вътре в, а, в културните връзки между България и Иран. А, но, но с мен все пак е, е, е действително малко очудващо, че, че излязват тази книга на, на персийски. А, със сигурност представлява много голямо преводаческо предизвикателство. Интересно ми е как са подходили към този все пак архаичен български язик и към, към това, че навярно много неща трудно биха могли да бъдат разбрани от друга аудитория. Макар, че като е замислен Пейси и защо пише своята история, защото смята, че българинът не знае своя род език и че трябва да ги научи. Така че... Всъщност тази книга е писана за хора, които не знаят нищо за, за българската история. От тази гледна така точка, че, а, логиката, намерихме я някъде, значи. Да, а, интересно е, все пак, интересно ми е как се е стигнало точно до, до, до такова издателско решение. На мен това не ми е известно, а, но че преводаческо предизвикателство, в това съм убеден. Най-рядко сте участвали в. А, а, Жури за подбор на, на автори, за връчване на награди. А, тъ, вече заговорихме и за интереса за това, което а, вълнува и автора, и читателя, а, и при журирането. Сега, тук може ли да се долови някакъв синхрон? А, нещо, което да удовлетворява всички страни, пък дори и критиката? Не, за съжаление, не може. А, не мисля, че това може да се случи. Дори в рамките на едно жури, а, в край на то се състои от различни хора. И всъщност, всъщност, добре, ако тези хора не са съвсем на едно мнение, ако всички в едно живови са абсолютно единодушни, тогава може би има нещо подозрително. Но пък от друга страна... Тъй като всички са на едно мнение, накрая винаги някой остава. Тъй като извинявайте, никой не е на едно мнение в Журито, накрая винаги някой остава недоволен от това, което се е получило. Случва се дори и всички да останат недоволни. Както журито, така и авторите, така и критиката, и читателите. Мисля, там ми беше: дали а, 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 има много голяма пропаст между очакванията на пазара, интереса на, на читатели, онова, което вълнува автора и онова, което търсят а, а, в журито. Вероятно има. За това и съществуват по света литературните награди с повече или по-малко авторитетни журита, за да бъдат нещо като контрапункт на пазара. Пазарът има своите класации, може да се проследи какво четат хората, какво купуват. Това разбира се не се дължи непременно на високите качества на съответните книги, може да се дължи на това, че са много добре рекламирани, например, много добре изложени в книжарниците и така нататък. А, тъй, че журитата, съставени от професионалисти, са задават някаква друга перспектива. Пазарът, както казах, е лесно да бъде измерен. Четеш класациите, виждаш. За хубаво е да, да получиш възможност да, да се запознаеш и с друга гледна точка. Ето сега на финала дайте ни вашата гледна точка на кратко, образно казано, Народната библиотека а, днес какво си заслужава, на какво си заслужава да обърне внимание или поне това, което на вас ви направи впечатление? О, ами в интересна истината, аз защото съм си дал и малка почивка от писане на рецензии, не следя в момента най-новите излизащи книги, Последната книга, която мен лично много ме впечатли е преводно заглавие «Невероятните приключения на Кавалер и Клей» от Майкъл Шейбон, американски автор, между другото пак с исторически сюжет от времената на Втората световна война, но тази книга проследява възхода златното време на комикса. И разказва истории, а, действително много интересни истории, през това а, хора, които се занимават с а, комикси, художници и сценаристи. И това беше за мен нещо ново и действително интересно. И нещо българско? Нещо българско. Аз споменах книгата на Владимир Полеганов, Другият сън, която е действително доста различна от това, което се пише обикновено. За с интерес искам да прочета новата книга на Христо Харас Стоянов, писател, който винаги ме впечатлявал като едно много сериозно присъствие в българската литература. И тя е? Заглавието ми е А, добре. Ще си го, ще си го потърсим. Христо, добре, благодаря ви. Благодаря ви, че ни гостувахте. Ангел Игов, писател, литературен критик и журналист и гост на Европа Сутрин. Опитвам се да видя колко, колко точно ни остава до новините. Не мога да видя, така че след малко и новини и след което ще насочим вниманието ви напред в програмата ни.